Добър ден! Аз съм Максим Бехар, управлявам M3 Communications Group. Със сигурност знаете, тази година правим 20 години, откакто нашата прекрасна, творческа, креативна, сплотена компания беше създадена. Искам съвсем накратко да ви разкажа за първата ни награда. Не може да си представите, 1996 година получавам писмо. Имаше мейли тогава, обаче още нямаше Windows, бяха на едни програми DOS, които голяма част от вас не помнят. Получавам писмо, печатно, в което пише: Сеньор Бехар, разбрахме за вашите успехи, за това, че сте стартирали една компания. Имахме възможност да поручим два от вашите проекти, вероятно това са били всичките, които сме имали през онази година, 96-та, поради което ви каниме в Мадрид да получите специалната награда EQ за прецизност в качеството. Аз си казах: Боже мой, тия хора са сгрешили. Не е възможно, ние сме 3-4 души в офиса. Пристигнам в Мадрид и получавам от тогавашния кмет на Мадрид ето тази награда for Excellence in Quality. Връчи ми президента на European Council for Global Business, Хенри Мизрахи, мой добър приятел, и най-голямото очудване тогава, 96-та година, беше, че няколко месеца преди да се завърне в България, това беше януари 96-та, на награждаването дойде цар Симеон. Още не се беше върнал в България. Аз му се обадих. Знаете, все пак съм първият български журналист, правил обширно интервю с царя за печатна медия през 1992 година. Познавахме се с него добре, имахме си контактите. След това, докато правих Вестник Стандарт, също направих интервю. Обадих се на царя. Той пристигна в хотел, ако не се лъжа, беше Меридиен, на булевард Гран Вия, в центъра на Мадрид, и присъства на връчването ми на тази първа награда на M3 Communications Group за добро качество. От тогава, това е първата ни международна награда, пази си я като очите си и винаги надграждаме над всяко едно качествено събитие или всеки един качествен проект. Благодаря.